Здравейте, мои млади падавани. И добре дошли в първи епизод на Югио. Днес ще направим няколко дуелчета с едно от най-старите ми тестенца. Което е... Не е нещо свръхсилно, според сегашните стандарти в Югиото, но е фън. Това е едно тестенце, което бях направил просто 2013 година, което е базирано предимно около първите монарси. И малко DD, Different Dimension чудовища, които се връщат на полето при, след Banish. Примерно DD Survivor, DD Scout Plane, за може да ги използват отново за жертване. И да, общото, както виждате, имат много други карти, които правят Banish. Имате Dimensional Fissure, имате Bottomless Trap Hole, има Dimensional Prison и Macro Cosmos. Де факто карите, които карат това тесте да работи, са Dimensional Fissure и Macro Cosmos. И принципно има какво да му направя на това тесте, за да го променя, да го направя малко по-добро. И сега мисля да направя точно това. Като за начало искам да вкарам един Solemn Strike, който да върви с Solemn Morning. Букът му също неща. Него ще го заменя с един Sunstorm Mirror Force и ще сложа една магическа карта The Monarch Stormforth, което ми позволява да жертвам чудовище на опонента вместо мое. И нещо такова, примерно. Добре. Това ще бараме някои дуелчета да видим как ще стане цялата схема. Жожо 064, добре. Айде Жожо, да играем. Аребе. Той даде хартия на моя камък. И пак ми каза да съм първи, добре. Окей. Това ми едно МСТ и това е. Леко тъпа ръка ми дойде, ама няма много какво да направи това тесте като за първи ход. Я да видим сега, какво има и там? Опа, кайджо, това не е хубаво. Кайджо картите не са хубави, добре. Кайджо картите са много противни. Не. Trail the Cree, добре. Ай го жертва моето чудовище, за да използва... О, боже. Това не е хубаво. Чакай. Не искам да сваляш поле, моето момче. Това поле е опасно. Съжалявам, брат. What? Гледай ги фиг пърсоти и прави с това шибано тесте. Гледай. О, боже. Ако ми дойде нещо добро сега... Ого, да. Номер 38, добре. Това не е хубаво. Кайджо са определено силен противник на моето тесте. Определено. Те са силен противник общо за повечето тестета, даже от силните в момента тестета, но това не е много значение. Спря ли ми го, бе? What? Добре. Special Summon.
Normal Summon. Няма, пак ще го махна, брат. И това е всичко, което мога да направя за този ход. Унищожихме Ксиз чудовището, но не мога да унищожа това, защото е 3000, моето е 2400. Което не е хубаво. Не е библейско. Ще си има ни кайджута, мале. Тия кайджута ги мраза до... до болка просто. Ми бие Райза. Райза! А, добре. Това може да... да ме спаси за малко. Знаме, ако няма с кой да го контрира, да? Така, его, да. Пак ми жертва чудовище, за да сложи шибано кайджо на полето ми. Добре. Батъл фейдър имам, което е хубаво. Но тия кайджо карти са определено много дразнещи. Beast King Barbarous. What? И го пак ще ми вкара номер 38. Въпросът е това, ще ми контрира ли Battle Fader-а или не. Май ще успея да го взема. Макси. Окей. Good move. И пак шибано поле, добре. Искам да ми дойде Райза, това да му го хакна. Или нещо друго да дойде, но нищо не идва. Което... което не е хубаво, затова... се защитаваме. И чакам да ми дойде карта. Spell Striker е много добра карта, между другото, което може да, освен да се призове нормално, може да се, да се направи Special Summon, като правите баниш на някоя магическа карта във вашето гробище и ви действа като допълнителен съмън. Dimensional Prison. Само че това няма да работи на него, магия ме сега. Ваните тук, на spell card or effect is activated на начин. Само за магически карти и за ефекти на чудовище работи номер 38. О, синко! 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 Get wrecked. Dimensional Prison. Да, може ли да го спреме? Лол! Добре. Това не е хубаво. Това не е хубаво. Чакай бе, то... Royal Decree. Леле колко съм прост. А леле колко съм прост. Normal Summon. Yes. Това и това. Аз ми го спре пак с тази простия си. Не. Не мога да го хакна, това ли бе? Лол. Добре. Е, защо като за първи дуел ми се паднаха шибаните кайджо гадори? Не, честно. Аз ми убие Мобиус. Не. Не го убивай. Не го убивай. Не. Не го убивай. Да. И да, Трифено. Има още, да. Шибани кайджо карти. Не, това няма да мога да го спре, защото той е... Джиджи. Бе, басам майката. Пускай Тархол. А така. Контрирай го. Найс. Найсо. Его, много е щупена тази карта на момента. Айде, GG, GG.
Come on. Come on, do it. Do it. Ей, сега ще се ригай вместо просто да ме нападна веднъж. Повърваме проекта. Schwarzschild Limit Dragon. Ага. Так, какво ще направи? Втори такъв число? Ага, номер 107. Добре, сега ще ми изкара Full Armor Photon Dragon. Като за да ме гаври. Или номер 105 ще ми изкара. Не, номер 95 ще ми изкара си. What? Поправи то? What? Защо? Защо си жертва? Защо си... Някакви две фанелки, човек. Но те са някакви много малки. Ми... М-ки са, не знам. Има ви, толкова. Ху-ху, аре, къш. Ей, човек не мога да си снима клипче тук, без да го притесняват хората. Добре, айде да направим още един дуел. Примерно. А, не, няма да е стоя пак. А, така, искам с някой друг да се дуелирам. Не пак с чимените кайджута. Добре, гил. Това да нарава с нещо нормално. Гъла хъфа. Трябва да сме любезни. Добре. Това ще ми играе с някакво... С те са шимани монети. Гледай ми, имам бъл пати. Чи се картите с те, то нормален е. Light barrier. Какво прави това? Абе... Какво е това? Окей. Аре, ще има. Казах му, защо ме пита го, що е с 60 карти. Той ме пита защо всички го питат, защото с 40 карти си игра най-добре, брат. Я го плесна в лицето за 800 точки. Я? Вау, това се предаде. Окей, това не беше интересно. Shadow 003 Гъла хъфа хъфа. Те сайбер валите в първа ръка е много добра. Той има нормалната сегрен. 40 карти, 15 екстра. Найс. Найс. О, не, хиродек. Фак. Това няма да е ху. Маскет хиродек ще е това най-вероятно. Сега ще го направим маск хиро, ония педрас с фюжена. Да, анкито. Това не е ху, не е библейско. Това ме напада директно. Ей. Няма значение. Опа. Заборг бич. Get wrecked. Ще го вкараме и това. Едно капанче. Найс.
Заборг е супер, супер, супер стара карта. What? A hero lives? Добре. Не знам. Ще направи пак същата шмекирия, ще го направи това Mask Hero. Mask Changer пак. Значи аз имам Dimension of Prison, брат. Така че... Не знам дали ще ти стане номера. Освен ако не ми избави примерно Twisted, Twin Twisters или MST да ми хакне капана, тогава няма да е хубаво. Тогава няма да е хубаво. Ни най-малко ще е хубаво тогава. Сега ще ми какво ще направи. Това проблема е бруталност да го използваш, когато си на 8000. 4000 точки да загубиш прекалено много. Прайса то. Аре, много мислиш, брат. И emergency call, добре. Нещо иска да направи, ма не знам какво иска да направи. Blazeman, добре. Все едно играят с Jaden Nuki в момента, човек. Това е главният герой в Yu-Gi-Oh! GX анимето. С неговите шивани Elemental Hero карти. А, полимеризация толкова. Аре бе, брат. Аре бе, какво ще направиш, да имаме дали няма да го хакнем с Dimension. Добре. Колко emergency call има тоя батал? Не мога да... Ще му тече времето след малко. Elemental Hero Bubble Man! Добре! Все едно гледам GX анимето в момента, човек, заклем се. Так, какво ще ги върне? Поне, примерно, Blaze Man и Bubble Man, може би, не? А не? О, Absolute Zero! И ще го направи на... с Mask Change. Acid. Окей. Не! Лол. Това не е хубаво. Destroy all field... Destroy all spell and trap card your opponent's control. Добре. Аз това като ти да гробиш, да. Това беше добър. Добър, добър ход. Направи ми one turn kill. Толкова. Добре, да видим още един, още един дуел. Да видим да направим садна напълно. Макар че това тестен и абсолютно целта му не е да ги размазва. Целта е да си правим ташак с него. Като е бая слабо вече за субдие срещу метод на степта. Един солен варен, че му сложим. Това да видим точно напред. Не започва добре схемата. Fire Formation Tanking. Значи ще е нещо гадно. Луна лайтата сте. Добре, това от тия новите тестета. Новите архетайпове. Които ги вкараха. Те вкараха повечето нови Luna Light карти в Shining Victories. Тъй че да, ще го е бая ново. Luna Light. Ще ги. Смеси с Polymerization. И какво е това? Това не мога да го спре, това не е хубаво. Трябваше да спре полимеризация. Luna Light Cat Dancer. Cannot be destroyed by battle. One spartan during the kind of tribute. What? History. Добре. А, и пендула ми даже има. Да, верно. Имаха и пендула ми тя. Luna Light Wolf.
Once per turn you can fusion summon one Luna Light Fusion Monster from your extra deck by banishing Fusion Materials list from what? И изкара Luna Light Panther Dancer. Добре. Това не е хубаво. Не е хубаво това. Усещам, че той иска да не прави някакъв полу-алт-кей. Което не е хубаво. Садвам са, брат. Тоя пост макара да са садвам. И 900, това си назова човещо много стабилно. Ще ми вземе половината точки живот, защото що не. Дим. Айде да не се занимаваме с глупости. Нормал съмън. Опа, кой изкара Тесталос, бе брат? Няма карта в ръката, няма значение. Особено много. Тесталос е защитен от March of the Monarchs. 2400 in the face. На сякаш се опитва да призове нещо, че мога да го хакна. Освен ако не извади нов твистър или нещо. Но има само на карта в ръката. Шанса да направи нещо в момента е някакъв супер минимален. Ще направи това, разбира се, шибения Fusion Summon. Трябва ми MST да го хакнем този шибан Luna Light педерас. What? Айде, Leo Dancer сега, добре. Моето момче, защо правиш глупости? Опа, Sandstorm Mirror Force. Насрахме се, но той има 3000 защита. Fuck. Това не е хубаво. В момента не мога да го убия, защото има 3000 защита, разбирате ли? Затова трябва просто да... Нищо да не направя. Ако го нападна, ще загубя 600 точки, което не искам да... да се случи. А пак ще вкара някой тъп Луна Лайт. Ще садна. Лошото е, че това са Fusion Summon-и и не мога да ги хакна с Solemn Strike. А той мога да ги спами, докато има човеща гробище, но той в момента има само едно. Не знам дали да. Не мога да го прави. Това е хубаво. Това е много хубаво. Мото бене. Бене мене. Добре. Его твистъра, човек. Его и шивания твистър. Ще ми метне макрокозмоса в това. Педерас. Педерас. Аз ще призове някаква гадина. Да. Добре. Luna Light Cat Dancer. Найс. Какво ще нападнеш? Добре. Това не беше тъпо да го правя принципно, ама... Това да се прави. Това ще си оставя Cyber Body-то да ми го нападне това батал. Ай, това не е хубаво. Това ще изтегля една карта, която сложих. Добре, колко път ме напада това, бе? Да. Всяко това ще мога на опонента, мога да нападат два пъти. Добре. Аз нямам това на това. GG! GG! GG!
Обсервацията е много слабо срещу каквото и да е. То беше фатата е още от зората на... Извинявай, от зората, но от епохата, когато си играеше с Ексиз чудовища, още нямаше Синко чудовища. Пендулно чудовище изобщо нямаше. И да, надявам се, че ви е харесал мой млади параван и продължаваме следващия епизод. А тогава, нека си е добре с вас.